тъй като във вторник е деня на влюбените, ние решихме да ви разкажем за песента, в която поетът Евтим Евтимов е доказал сложната връзка между две думи в едно. Обич за обич. Думата, която няма множествено число и въпреки това може да се умножи. Доказва го в самото стихотворение, от което са се родили няколко различни песни от различни композитори в изпълнение на различни певци. Ние преброихме 6 записи. Евтим Евтимов твърди, че има още. Но ще ви оставим да се убедите сами във всичко това. Стихотворението една вечер просто ми дойде в съзнанието. След една среща гостуваха ни група поети от един литературен кръжок, учителски кръжок в София. На нашия кръжок в Петрич. Аз бех ръководител. След срещата ги заведох. Над града има ловен дом, една алея, целият град се вижда много хубаво. Ни звезди грейнали над главата ти звездите. Другите звезди, това са лампите на града, светещия град. Хубаво пролетно време, началото на пролета. Аз се срещам с една много хубава жена, много хубав човек. И усетих, че нещо става. В късните часове, като се прибрах, написах стихотворение «Нощ над Петрич». Има го тук. Не ми се е случило това. Значи аз съм бил млад, изпълнен с много огън. На сутринта се събуждам, сядам на белия лист и пиша «Оби за обич». Така се каже, от едно припламване, интимно припламване, само още припламване, още усещане, изведнъж се родиха две стихотворения за една нощ. Това не беше ми се случвало много години. Но това се случва, когато стане някаква магия, каквато магия е самата любов, да? Стига займи, стига везни, искам обич, искам обич за обич. Стига займи, стига везни, искам обич. Обич за обич. Стига займи, стига везни. Знаете, това е едно от най-красивите стихотворения в българската любовна лирика на големия Евтим Евтимов. И благодарение на големия Тончо Русев, който реши да направи песента по стихове на Евтим Евтимов. Аз се записах в Националното радио през 1989 година. Въобще не съм предполагал, че песента може да стане такъв хит и до ден днешен да бъде Evergreen. Но след ден, но след два, но след три. Ами Иван Кутиков, той направи аранжимента, той в Америка, знаете, създател на Ритон. Тогава аз бях в ансамбъл на Студио Нигуйски с Тони Касеве, Румяна Коцева, Росица Борджиева, Снежина Темелкова. И когато Иван Кутиков, той беше вокален педагог на ансамбъла, направи аранжимента, много ми хареса. Той до ден днешен звучи страхотно. Въртеше се по радиото много тази песен. След това, като започне на Стоунчо да пишем песни за непознатия ми Веско Мартиник, поне на мен е непознат, написахме горчиво вина, там ти си любовта. И при един от следващите албуми Веско поиска да се направи кавър версия на Оби за обич и той е пя много хубаво и спя. Може дълго писма да не пращаш, но да сложиш две думи в едно. Та за 200 писма да вълнуваш и за 200 да има цена. Всъщност песента е правена, доколкото знам, 6 или 7 пъти по различна музика. А музиката на Тончо Русев стана най-известна по стиховете на Евтим Евтимов. Знам, че се е пели и Емил Димитров «Лека му пръст», и Кукери на Златни Орфей преди много години, и Георги Христов по музика на Георги Кордов също «Лека му пръст». А кой? Севдалина и Валентин Спасови. Не съм те мечтал. Всяка ласка под брой да ми връщаш, кажи, мен ми стига, че нещо съм дал. Може днес да не дойдеш на среща, нали, но след ден, но след два, но след три, но след три. Да потрепнеш
душата ти нещо. И за мен, и за мен да преминеш гори. Може дълго писма да не пращаш, но да сложиш две думи в едно. Та за 200 писма да вълнува и за 200 да има цена. Може дълго... За моите 50 годишнина използвах това заглавие за избраните си произведения. Любовници, лирика и другите стихотворения. Така че стихотворението съм го използвал не само като стихотворение, но като заглавие. То стана и, така да се каже, емблема на моето творчество. Без да съм го афиширал, то значи не зъб за зъб, а обич за обич. Обич за обич пасва идеално за преход към следващата ми гостенка, втората жена, защото в нейната кариера всичко се стича двупосочно по пътя от обич за обич. Тя обича да пее и публиката я обича за това. Беше едно от откритията на българската поп-музика в средата на 80-те години. Голямата награда на фестивала Златни Орфей 86-та беше първият и сериозен успех. А след това започна да обира наградите от всеки конкурс, на който се появи. Колекцията и до момента наброява 4 гран-при и още 23 награди от международни конкурси. Когато тя пее, земята започва да вибрира, сякаш има земетресение. И как да не е така, след като във всяка нейна песен са вложени 3 октави и половина гласова мощ. Жена на всички времена, Пепеляшка, Пролет, Последната спирка. Само тези имена са достатъчни, за да се досетите, че на гости днес съм поканил певицата. Петя Боюклиева. Безкрайно се радвам, приятели. На път към своето ново предизвикателство. Абсолютно. Аз първо обаче... Кога...